Новият участък от магистрала Струма, който беше пуснат в експлоатация на 20 февруари, вече има проблеми. Липсват указателни табели за кулата и на двете кръгови кръстовища, които поемат пътникопотока от София и Северна Македония. Съществуващите в момента табели насочват пътуващите да минават по главен път Е79, въпреки че новият участък вече е пуснат за движение. Няма табелки, хората влизат в града, объркват се, чудат се откъде да минат по-надолу, даже и там. Пълен хаос е, наистина. Изведнъж виждат само знак за индустриална зона, след това виждат табелата, която ги опътва обратно към София. И това е малко неловко се получава. Трите светлинни табла, които са разположени в участъка от автомагистрала Струма от Благоевград до Симитли и трябва да сигнализират за опасности по пътя или ограничения на скоростта, не работят. Те някой път светят, но не са актуални. Не работи тази система добре. Добре е замислена, но нека да я ползваме. Преди време имаше катастрофа на магистралата за Сандански. Там, ако не ме лъжи паметта, също не работиха таблата и когато видимостта е намалена или силно намалена, има много голяма предпоставка да се случи нещо такова. Заради това е хубаво тези табла да работят. В посока към София пък липсват указателни табели при отбивките за Благоевград и другите населени места в района. Извършва се и ремонт на новия асфалт в малкия тунел, който беше изграден, за да подсили свлачището, което се активизира по време на строежа на магистралата.